Мълчанието свършва и съдбата ще ви срещне там, където най-малко очакваш. Пламъкът близнак е вече на път. Тази среща няма да е случайна и ще се случи по-скоро, отколкото мислиш. А ти готов ли си да надникнем в бъдещето? Така. Това е днешната тема, днешното предупреждение. Ако сте готови да го чуете, останете до край. Така, кой ще направи първата крачка и ще прекъсне мълчанието? Човек, с който нямате комуникация в момента никаква. Човек, с който много бързо нещата са се разрушили и са приключили. Но е преобърнал живота ви с това приключване на тези взаимоотношения. Възможно е това да е трети човек във вашите взаимоотношения, т.е. това вие да сте били семейни и този човек да е бил трети фактор. Но човек, с който сте се чувствали много спокойно, уютно, някакси у дома. Забавлявали сте се доста, смяли сте се заедно. Но човек, който е попаднал под манипулацията на други хора, може би на близки, роднини, приятели и някак си се е подвел. След вашата раздяла тук този човек се е отдръпнал и затворил емоционално, но винаги сякаш тук е мислил за създаване на семейство и как всъщност какво би било, ако има семейство с вас. И е чакал момента тук колелото да се завърти. Ето, че то се завърта. Съдбата тук ще се намеси между вас в тези взаимоотношения. Заради някого тук, който се е намесил в тези отношения, нечия манипулация, честно казано, малко по-бавно е осъзнал този човек, че са го изманипулирали. И то добре. Но сякаш много мечтае този човек за изясняване на тези взаимоотношения. Сякаш между вас има някак нещо недоизказано, което наранява и двама ви. И точно съдбата в момента ви дава един шанс, дава ви едно ново начало, сякаш един нов опит да изясните тези взаимоотношения и да тръгнете по пътя заедно. Някои от вас са били в изчакване, този човек да се появи, да се върне. Някак си рязко нещата между вас са приключили. Но едната страна е останала в някакво изчакване, сякаш за по-добри дни. Добре. Нека да видим къде и как съдбата ще ни срещне отново. Къде и как съдбата ще ни срещне отново. Честно казано, преди да ви кажа къде и как, тук вашата ситуация доста е натежала и на двама ви.
Виждам тук разстояние, виждам вътрешни страхове, тежести, които сте изпитвали и емоционално. Това до някъде е довело и до загуби в финансите, в работата. И сякаш по някакъв начин липсата на другия е довело до пълен обрат във вашия живот, но в негативен аспект. Този човек доста е премислял ситуацията, доста си е спомнял с носталгия за вашите отношения. Взела решение да продължи да работи, да се развива и в работата, сякаш да започва нещо ново, но е бил доста тежък периода тук, през който е преминал този човек. Добре, къде и как? Така, нещата между вас много бързо ще се развиват, но мястото е по-скоро обществено. Мястото е свързано с справедливостта. Това може да е съдебна палата или някое такова място, на което ще бъдете вие точно тогава. Място, на което в този момент ще се борите с някакви документи и ще се занимавате с някакви трудности точно в този момент. Но като че ли този човек ще се появи, а след това вие ще разрешите и ситуацията тук, с която се занимавате. Но нещата много бързо ще се развият. Тоест, ще започнете комуникация с този човек, някак се ще се шокирате от появата му, но той доста импулсивно, като че ли ще действа към вас. Възможно е някак случайно да ви покани на кафе, на среща, просто уж да си поговорите. А всъщност намеренията му ще бъдат по-сериозни. За други от вас срещата ще бъде на място сред природата, на място, на което се чувствате уютно, комфортно и някак цели, емоционално. Ще има хора около вас в този момент. Възможно е също така и докато се занимавате с някаква благотворителна дейност или помагате на някого в този момент, тогава да се появи. Но, честно казано, вие ще го усетите много преди това. Нещо ще ви подсказва в този ден, че ще има нещо неочаквано. Сякаш енергията му по някакъв начин ще ви издърпа и в този ден вие ще сте много щастлива, много с детска енергия всъщност. Ще бъде необичайно за вас, защото може би ще сте излезли от някаква депресия, но все още ще го мислите, ще си мислите за него. А точно в този ден ще се чувствате някак необичайно. Някак в добро настроение, щастливи, без да знаете, че ще го срещнете.
Добре. Нека видим и какво ще почувства той или тя, когато ви види. Какво ще почувства той в мига, който ме види? Честно казвам, няма да очаква да ви види и ще се опита някак си да сдържа емоциите си и чувствата си, но ще се върне в времето, в което сте били заедно. Въпреки това ще се опита да държи баланс и равновесие тук. Някак си да стои малко по-сериозен, но в същото време ще се замисли над вашите отношения, ще се върнат някакви спомени и сякаш рязко ще поиска да действа спрямо вас. Тоест, да улови този момент, да ви покани някъде, да поговорите, някак си да ви издърпа настрани, просто да разбере как сте, как се чувствате и сякаш да усети дали има още някакъв шанс. Но ще дойде с някакво предложение. Т.е. още в момента, в който ви види, ще реши да действа. Да не изпуска тази възможност. И ще се опита да ви спечели. Още тогава. Ще се чувства някак уверен. Но и някак рязко ще действа спрямо вас. С страст, с емоции, сякаш ще скочи веднага към действие. В мига, в който ви види. Някак всичко ще му се преобърне. Вътрешно. И няма да се отдръпне, напротив, тук ще опита да контролира емоциите си, но ще му личи доста. Че е развълнуван и че все още има чувства към вас. Добре, да видим тогава ще се превърне ли тази среща в едно ново начало между вас. Ще се превърне ли тази среща в ново начало между вас? Да, определено. Това ще бъде едно ново начало. Тук ще приключат някакви илюзии, някакви фантазии, които сте имали в миналото. И някак рязко всичко, което сте преживели без този човек, всички тези уроци с този човек, всичко това сякаш няма да има значение нито за вас, нито за този човек. Някак си рязко ще промените енергията си и двамата. И тази среща ще бъде и край на някакъв цикъл. Сякаш ще се впуснете в отношения без да го мислите. Сякаш вече няма да има нужда да правите каквото и да е. Но тук женската енергия е възможно да се опита да постави някакви граници. Независимо от това, че тук ще усети някакъв порив и силни емоции и чувства,
ще бъде изправена пред избор, който трябва да вземе. Затова ще се опита да се предпази, да постави граници и да вземе внимателно своето решение, обмисляйки го. Въпреки че вътрешно ще иска да скочи в тези отношения веднага, да рискува, тук е възможно просто в един момент да се отдръпне и някак да постави граници, за да може да вземе правилното решение. Между вас е имало пропуснати възможности, следене отдалеч. В същото време някой тук в тези взаимоотношения си е тръгнал, напуснал е страната, държавата, града, въобще бил е на голямо разстояние. Но сякаш тук вече в такива взаимоотношения, в такъв етап, в който се осъществява такава среща и съдбата ви дава втори шанс за тези взаимоотношения, тук жената сякаш ще трябва да вземе решение. Сякаш тя ще бъде водещата фигура за това дали тези взаимоотношения ще просъществуват или не. Т.е. дали ще започне с вас или не. Но и двамата са влюбени един в друг. И двамата са преминали през промяна, през трансформация. След доста дълга пауза. Но енергийно са свързани. Тоест, вие тук сте свързани доста, имате силна емоционална връзка помежду си. Сякаш колкото и време да е минало между отношенията ви, нещата не са се променили, напротив, сякаш чувствата са пламнали и са станали още по-дълбоки с времето. Защото тук и двамата сте се променили някак, но чувствата са останали. Да, някои са в тройни конфигурации. И това е третият човек. Тук сякаш мъжката енергия е била в енергия на отшелника. Отдръпнала се от семейството. Бил е третият човек в тези взаимоотношения. Вляза в енергията на отшелника. Отдръпнал се, защото се е чувствал ограничен, блокиран и не е знаел как да постъпи. Но сега с тази неочаквана и шокираща и за двама ви среща, която предстои, и ограниченията, и блокажите падат. И сякаш вече тази затворена енергия, в която и двамата сте били, и тази безизходна ситуация приключва и ще има изясняване на отношенията, разговор, който ще промени изцяло живота ви. Мълчанието свършва, да. Но тук ще излязат и някакви тайни, някакви лъжи, някакви манипулации, за които реално не знаете. Които са довели до тази тежест и до това отдръпване на двама ви сякаш. Тук като че ли двамата сте искали едно и също нещо, но са се намесили други лица, които са объркали цялата ситуация. И да, възможно е сякаш и двамата да не искате да се нараните взаимно. Но и двамата сте очаквали тази среща да се осъществи. И двамата сте искали.
И сега е настъпил моментът да вземете решение, да направите своя избор, дали да сте с този човек или не. Възможно е някои от вас да започнат взаимоотношения, но тайни такива. А след това ще им се изпълни и желание. Но в крайна сметка тук ще бъдете от печелившата страна. Добре, нека да видим ангелите какво ще кажат. Бъдете честни. Необходими са сърдечни разговори. Безопасно е да говорите за чувствата си. Добре. Нека да видим какво иска да ви каже този човек. Вашият пламък близнак. Не съм готова. Не мога без теб. Искам да избягам. Знам, че ще се съберем. Чакам те. Знаеш ли какво е да си толкова близо до съблазън, че не можеш да спреш? Ти си това, което кара сърцето ми да бие силно и не спира. Пристани да се молиш на Бог да ме забравиш. Той не отговаря на молитви, когато си създадена за мен. Няма да ме замениш, ще се опиташ, но всеки след мен ще е ефтин дубликат. Ти си моята сила и моята слабост. Ти превръщаш страстта ми в огън, който няма как да се изгаси. Не ме търси, ако искаш лесно. Аз съм воля, аз съм нужда, аз съм всичко, което не можеш да контролираш. Обичахте всяка част от себе си, но не успяхме да създадем бъдеще. Сега всичко, което ми остава, е сърцето ми, което все още крещи за теб, но не знам как да те върна. Ако само веднъж беше поискала, щях да тръгна с теб дори срещу целия свят. Пази си усмивката, тя беше първото, в което се влюбих. Не искам да те питам какво би било, ако не бяхме направили всичко, което направихме, но вътре в мен знам, че съм готов да се боря, ако ти си готова да ми дадеш шанс. Дори да ме беше избрал само веднъж, щях да ти бъда всичко. Да видим последно от тези. Да, мисля за теб, докато съм с него, нея. Да, мисля за теб всеки ден. Да, ще те накарам да загубиш контрол. Да, ще се върна при теб. Да, много ми липсваш. Да, представям си как те целувам. Не, няма да спра да те провокирам. Да, ще премина границата ти. Да, знам, че следиш всичко, което правя. Не, няма да те загубя пак. И ще изтегля последно ключи. Не знам дали сега е моментът да се върна. Да, сърцето ми е твое. Да, ще ти пиша от фалшив профил. И така, това беше и днешният разклад. Ако вярвате, че тази среща е вашата съдба, напишете в коментар: готова съм. И нека Вселената
чуя вашето желание. Бъдете много, много щастливи. До скоро!